Здравейте, потребители, които гледате моя профил. Сега ще ви покажа няколко неща в програмата Origin. Пускате Origin. Ако имате някакви въпроси относно Origin, сигнализирайте в мой профил. Както знаете, или по-скоро вече знаете, аз имам купления Dead Space и мога да го играя, но поне че сега не съм с най-добрата програма за снимане, ще ви покажа така си вземете безплатни игри, откъде си купите и такива. Free Games, давате тук на Store и Free Games, ето Free Games, тук да са безплатните игри. И ето On The House, Battlefield 4 май, не знам, FIFA World, аз сега имам FIFA 15 демо. Не си я теглете, ще ви бъг. On The House, демо и бета там е. Да. Това е демото на FIFA. Това е също такова. FIFA 13, FIFA 14 демо. Това е боже, я си ги свалям това, да е. Ети види 13 тук. Mass Effect. Игри с зоните. City, Sims 4. FIFA 15 демо, ето тук пише демо. Game Time. Това не знам баш какво беше, но да, сетих. Това са игри, които са за време. Няколко дена може да играеш и вече ти иска пари. Battlefield 4, така да кажем, Titanfall, Kingdom. Ама урли, ако ли ама не знам, според мен Battlefield е най-яката игра. Така е, хайде да почваме да търсим други игри. On The House. Това е някъде за някаква къща. Тук да Dem Hospital. Това е някаква безплатна игра. Била е за 4 евро. 99. Сега е някакво ли. Сега е някаква безплатна игра, но сигурно има глупости, защото е за 12 годишни, ама е толкова. Така, да минем на Free to Play. Ето това са безплатните игри, които са винаги безплатни. Така, Battlefield. Това е обикновения Battlefield. Battlefield Heroes. Need for Speed World. Command и не знам какво. Alliance. Tribal Alliance. Star Wars. The Old Republic. И FIFA World. Аз е FIFA World. Може да ви покажа в един епизод. Това е първият ми клип и за това. Сега, да разгледам. Това са всички тук игри. За пък. Games Action, Online, Puzzle, Racing, RPG, Shooter и така нататък. Battlefield. Ето ми Battlefield. Sims, Dragon Age, FIFA, Need for Speed, Plants vs Zombies и SimCity. Mac Games и може да видите всичките игри за Mac, компютър и такива работи. Ето тук, цъкате Mac Games. Аз съм със своите, знаете. SimCity, Complete Edition, SimCity, така. Това е с някакъв диамант, интересно да ми игра там. И ето пак SimCity. Sims, така нататък. Sims. И Rocket War. Zoom's Revenge. Дай, не мога да разбера нищо. Пак SimCity. Sims. Dragon Age. Това е сетка игри за Mac компютър и такива работи. Добре. Това беше за сега. Ако имате, нали казах в началото на клипа, ако имате някакви проблеми относно Origin, игри, сигнализирайте моя профил. Винаги Skype Subtrio. Това беше от клипа. Да се научили нещо.